Така, искам да кажа, че в момента приключих с снимки за едно видео, в което трябваше да си нося реквизит буклуци. Но изключих, че всъщност хората вече са се погрижили за това. И просто съм потресена колко мизерии събрахме от гората. Има още много. Те нямат край. Пировали ли са? Какво са правили? Супер! Ето и бутилчици. Все едно съм в някаква жестока версия на Хензел и Гретел с буклуци. Страшно много ма весява мизерията на хората. Ти с май не си рекламирал? Това е. Стъпка към успеха. Шермината дали така събира буклуци в живота? Почвам втори това. Ако не да свърша нещо полезно, освен само да снимам. Колко глупав трябва да си. Наистина, просто минаваш и си хвърляш скапаната бутилка. Просто се разхождаш сред природата и я мяташ, човек. Защо? Метни себе си. Тогава ще се вкъщи.